Левадия до пътя възел Ведрино. Автомагистрала Тракия, отсечката от Кърновет до Бургас е затворена за движение на моторни превозни средства до 15 декември. Движението е пренасочено по път 1-6 през Кърновет, а ето изветрено и обратно. Забранява се целогодишно движението на пътни превозни средства с железинска тяга по автомагистралите, пътищата. Защо не пресичате на светофара, ако учите да пресича тук? Просто не е нормално това.